Здравейте, аз съм Генка Бенатова, а вие сте с DPTV. Служебното правителство обяви, че това ще бъдат най-чистите избори до сега. Подготовката вече тече. Купуват се стирки, парцали, кофи и препарати, за да бъде всичко изчистено до блясък. Целта е всяка секция да изглежда толкова чиста, че от нея да изчезнат дори съмненията. Така държавата отново показа, че в България, когато някой обещае чисти избори, трябва първо да уточни какво точно има предвид. И към следващата новина. Българската агенция по безопасност на храните разкри незаконна кланица в Дебелец, където при внезапна проверка са открити над 20 тона месо. По-интересният въпрос обаче е не какво е намерено, а колко време е трябвало, за да бъде намерено. От институцията обясниха, че държавата няма как да знае кой какво продава и кой какво върши, докато не се натъкне на него почти случайно. Така за част от обществото съкращението БАБХ вече звучи не като Българска агенция по безопасност на храните, а като Българска агенция за безхаберие на храните. С други думи, месото е било незаконно, но отсъствието на контрол изглежда напълно редовно. В София поредният спор на пътя успя да напомни, че абсурдите в съдебната система вече започват да излизат и по улицата. По разпространените кадри и по вече известните данни по случая, прокурорка е навлязла в еднопосочна улица в обратната посока и е засекла друг автомобил на обикновен човек от простолюдието. Вместо да даде назад, нарушителят е заплашил, че ще стъжни животът на водача отсреща, който всъщност се е движил в правилната посока. По случая вече има и институционално развитие. МВР обяви, че жената е установена и санкционирана, а прокуратурата проверява дали има данни за дисциплинарно нарушение. Така държавата за пореден път показа, че в еднопосочна улица у нас понякога има две посоки. Една за обикновените хора и още една за онези, които първо нарушават закона, а после говорят от негово име. И към последната новина за днес. След като нашата медия проведе проучване сред 100 души, за кого биха гласували, ако изборите бяха днес. Оказа се, че 59% биха предпочели служебното правителство. Проблемът е само един. То не участва в изборите. 11% са заявили подкрепа за партията на Радев. Интервюирани са в района на Руския паметник. 6% са за ГЕРБ, основно хора на държавна работа. 4% са за ППДБ, като част от анкетираните. Бяха в емоционално състояние, близко до политически срив. 3% са за ново начало, като по техни думи нямат никакъв проблем да слагат подпис. Останалите 17% все още чакат да видят нещо смислено. Това беше всичко от нас. Лека вечер!